На богослужението в Паракеса на Военна академия присъстваха всички командири на видовете въоръжени сили, началникът на отбраната, министърът на отбраната, както и върховният главнокомандващ. Самият патриарх Неофит отслужи молебен, който по канона продължи по-дълго, тъй като сме в светлата седмица след Великден. След това президентът Румен Радев поднесе венец пред паметника на патрона на военната алма матер. Вие, уважаеми слушатели и студенти, ще трябва да формулирате параметрите и да договаряте изискванията и параметрите на новата техника, въоръжение и оборудване, което ще закупуваме, и на старото, което ще модернизираме. Трябва да го направите по най-добрия начин за гарантиране на бойни способности. Но ако вие не успеете да включите тези нови платформи на сухопътни войски, на военно-въздушни, на военно-морски сили в единно информационно пространство, общо с това на нашите съюзници, парите ще бъдат напразно похарчени. И точно Военна академия е мястото, което дава културата за съвместно мислене и съвместно действие. И аз се надявам, че вие използвате тези възможности по най-добрия начин. Според президента, академията играе роля на спойващо звено между българската армия и обществото, чрез множеството си актуални програми за подготовка на управленски състав за държавната администрация. Началникът на академията, генерал-майор Груди Ангелов, заяви, че преподавателите непрекъснато работят по усъвременяване на програмите и специалностите. В духа на добрите традиции, в своята 105 годишна история, Военна академия Георги Стойков Раковски търси най-верните пътища за успешното изпълнение на своята мисия – реализирането на модерно образование. Началникът на Военна академия връчи почетна грамота на президента Румен Радев, който е завършил академията и е неин докторант.